Студентски град сме, вече края на дена, да ви покажа днешния внос. Първо ви показах сутринта две парчета, преди малко дойдоха други две, ето ги. Кимкото е буквално като ново, само че имаме фал старт, излитнала е седалката при транспортирането. 300 кубика, една шина райка, уникална, много рядка, малко скъсана седалка, така да дойдоха, нито съм ги мил, нито нищо. 450 кубика с 6 скорости, уникална машина, още с пайожината по нея. Има тук там е ръждичка, ето го се в мотото, буквално е като ново, като го свалих от ремаркето, от момчета ми го докараха днеска. Ето го, 500 дълга база и едно Suzuki King Quad 400 кубика. Много добра машинка. Само на задно предаване с бързи бавни, диференциалче отзаде. Запазена е от двигател, ходова част 5 двигатела. Единствено, че малко избледнява боята. Бързи бавни, полуавтомат е. За тегляне, за офроуд става. За работа също става. Ето диференциал отзаде. С тегличе машината. Полуавтомат с 5 скорости. Ето го полуавтомата тук. Тук е бързи бавни. Бързи бавни и задна скорост. 2015 година Сузукито. Тук сме му служили едно LED фарче днеска. Преди малко му инсталирах, защото няма фарове. CF-ката буквално като нова. Има тук там ръждички по болчетата. Но не е проблем. Ето я, втората степенка. Отпреде полоски, маншони, диференциал. Запазена е с всички документи за кат. Дискови спирачки, чисто нови гуми и отзад и отпред. С двата талона, всички са от Германия, с двата талона за кат. Директно кара с Б категория. Звънете, пишете, Viber, WhatsApp, на телефона, Instagram, TikTok. Студентски град, Джак Натан 11, работим и по празниците до вторник включително. Заповядайте. Чао, чао.